предлагат и някаква технология, някакъв начин за нейното ефективно потребление и това трябва да става в обекта на крайния потребител. Тоест, ако имате една топлофикация, тя трябва вече не само да ви предлага топлинна енергия до топломера, а трябва да предлага и някаква технология или някаква мярка, с която вие ефективно да използвате енергията, която тя продава. Тоест, тя трябва да ви подпомогне и вие да спестявате енергия във вашата сграда, без да влошавате комфорта, който сте си осигурили преди да въведете тази технология. Това вече е изискване на новата европейска директива и изискване на новия закон. Тоест, услугата е не само доставка на енергия, а доставка плюс технология в обекта на крайния потребител, която технология да позволи на крайния потребител да използва по-ефективно енергията, която се купува. Това не знам дали стана ясно. Така, продължаваме нататък. За да бъдат облегчени търговците на енергия в изпълнението на това задължение, от 2008 година съществува възможност те да разменят помежду си енергийните спестявания, които реализират при крайните потребители. На тези търговци им се определят по новата директива задължителни индивидуални цели, които са в размер на 1,5% от годишно търгуваните обеми енергия, които процент и половина спестявания те ежегодно трябва да доказват пред Агенцията за устойчиво енергийно развитие, че са изпълнили мерки, с които са достигнали такова спестяване пред крайните потребители. Подчертавам, пред крайните потребители, а не в своите обекти, мрежи и така нататък. Тъй като в България едновременно с тези търговци, които ще бъдат относително нови лица на този пазар, функционират, действат и много други фирми, които предлагат такива услуги. Например, една фирма за спестяване на програма, тя изпълнява такава услуга, чрез която клиентът ти може да спести енергия, сменяйки се програмата с по-ефективна. Тоест, този пазар е сравнително добре развит, на него функционират стотици фирми и те с финансово балансирани договори изпълняват тези услуги, извличайки някаква печалба от тези услуги. Сега на този пазар трябва да влезат търговците. С този механизъм се дава възможност фирми или лица, които са изпълнили такива мерки, да могат да получат удостоверение за спестяванията, които са реализирали и тези спестявания да бъдат изтъргувани на фондовата борса или на някаква друга борса, на енергийна борса, с търговци на енергия. За да могат търговци на енергия на първо време да стартират по-безболезнено това задължение. Тоест всички липси, които имат търговци, могат да ги добият от тези фирми. Проектът предвижда всяко лице, което е собственик на такива спестявания, да се появи на пазара, може да придобива, а може да продава такива, ние ги наричаме условно БЛ сертификати. Такъв механизъм е в стадий на разработване или е вече въведен в около 17 държави в Европейския съюз. В проекта е направен преглед на някои от тях, където има въведен такъв механизъм. Има направен преглед на държави, които са извън Европейския съюз, които също успешно се възползват от този механизъм. Положителните въздействия, които очакваме след въвеждането на този механизъм, тъй като сами разбирате, че търговци са сериозни фирми с голям финансов експертен потенциал, които много по-добре от останалите фирми познават характеристики на обектите на клиентите си. Следователно могат да предлагат най-добрите технологии при много добри финансови условия, включително и с така наречен договор с гарантиран резултат, т.е. с изплащането на инвестицията от постигнатото количество спестена енергия. Тоест, навлизането на тези търговци на този вече пазар, съществуващ пазар, ще доведе до, според нас, до понижаване цената на тези услуги вследствие на нарасналата конкуренция и повишено качествено изпълнение на съответните метри за енергийни спестявания. Тъй като обективно възниква въпроса как ще бъдат удостоверявани тези спестявания, Агенцията разработва един сериозен инструментариум, който включва съществуващи наредби и
методики за оценяване на енергийни спестявания, където концепцията е, че за всяка мярка, ако тя е достатъчно широко разпространена, ще бъде разработена специализирана методика, която ще бъде достъпна онлайн в рамките на проекта и ще позволява оценяване на достигането спестявания от всеки изпълнител на такава мярка или собственик на обект, в който обект се изпълнява такава мярка. За да изпреваря един сигурно въпрос, който бихте ми задали, отделно домакинство трудно би се възползвало от тази опция, тъй като поради простата причина, че в проекта е предложено единичната стойност на един дял сертификат да бъде равна на енергийния еквивалент на 1 тон нефт. 1 тон нефтен еквивалент е мярката, която е възприета. Това е мярка, която е възприета в енергийните баланси на Евростат и в националната статистика и се използва масово. И това количество е, тази единична стойност на сертификат е възприета компромисно, тъй като ако се задържи от една страна, това ще доведе до огромен брой сертификати над 100 000, които трудно ще бъдат търгувани, издавани и търгувани. От друга страна, за да може отделният гражданин и домакинство да се възползва, то трябва да обитава сграда колективна със собственост, примерно поне 5 апартамента нагоре, да извърши някакви мерки общо, които да бъдат остойностени с обследване или с изпълнена методика годишна мерка и тогава може би могат да се получат повече от един, два или повече сертификати. Многофамилните асоциации, големите панелни блокове, мисля, че тази възможност е реално съществуваща и може да бъде използвана, но трябва да се има предвид, че след реализирането на мерките трябва предварително да се знае кой ще бъде собственик на сертификатите. При положение, разбира се, че такъв механизъм бъде въведен, тъй като, както ви казах в началото, не само разработваме едно предложение, което ще бъде предоставено на министъра, оттам на Министерски съвет и предстои да бъде взето решение, ако проектът отговаря на... Тоест още няма механизъм за оценка на тия икономии, на практика нищо не е започнало. Не, напротив. Аз ви казах, че България е стартирала такъв механизъм от 2008 година. Тоест изпреварващо. Ние и в момента имаме задължени лица и издаваме на тези задължени листа удостоверение за енергийни спестяване на база на действащи наредби и методики. Сега обаче искаме този механизъм да го превърнем в финансов механизъм. До сега е бил само счетоводен механизъм, с който те могат да докажат изпълнението на поставените индивидуални цели. Сега искаме да преминем към търговия с такива удостоверения и да включим лица, които са незадължени. Добре, те си блок